Здравейте, аз съм Петър Колев на 11 години от град Варна и обичам да играя баскетбол. В момента се уча да програмирам, а сега ще ви представя моето есе за космическия буклук. Като чувам за космическия буклук, се задаваме много въпроси, като какво е, колко са и основни примери за тях. Има много други въпроси, но сега ще отговоря само на част от тях. Здравейте, не ви видях. Нека се върнем към съществената част на видеото, а именно, какво е то космическия буклук? Това са всички обекти, направени от човека в земната орбита, които вече нямат полезни функции. Колко такива има? Има над 23 000 обекта, над 10 см, а между 1 и 10 см има 500 000, а по-малките от тях имат над 100 милиона такива. А, вие още сте тук. Сега ще ви дам няколко примера за космически отпадъци. Това са ракетни носители, ракети и станции, в които вече няма хора. Те са много опасни за космическата техника и за космонавтите, тъй като се движат с огромна скорост. 10 пъти по-голяма от тази на патрон. И дори и най-малката частица може да нанесе големи щети. Тъй като вече разбрахме колко опасни са космическите буклуци, моля всички възрастни да се стегнат и да спрат да замърсяват космоса, защото когато порасна, искам да летя в чист космос. Ако не знаете как, аз ще кажа моите 4 стъпки, по които може да спасите космоса. Вече учените са се пробвали с магнити, дронове и мрежо, но не са успявали. Сега ще кажа моите съвети как да се изчисти космосът. Първо, трябва всички нации да се съгласят и да разберат, че това е нещо много важно и трябва да се реши. Второ, трябва всички да се съберат на една маса и да решат този проблем с закони, които да се спазват стриктно. Трето, трябва за тези закони при неспазване да има лоши наказания или глоби, и то високи. Четвърто, трябва всички учени да започнат да мислят начини, по които да намалят буклука или даже да го спрат. Сега ще ви кажа няколко интересни факта за космическия буклук. Първо, през 1961 първият човек излита в орбита, Юрий Гагарин. Преди това вече е имало над 200 буклука в орбита. Второ, през 1980 година първите хора стъпват на Луната. За тази мисия САЩ са използвали над 5000 обекта. Трето, през 2009 година два изкуствени спътника се блъскат и от тях произлизат над 2000 обекта. Надявам се да сте научили нещо от това видео, а сега ще тръгвам, че бързам за баскетбола. Айде, чао!